в Пирдоп един случай, много силен. Една сестра, мъжи, абсолютно не вярваш, а тя ходи на църква. Той е абсолютно голейджия, светски, в най-долните такива кръчми и така нататък, няма значение. Тя обаче се моли за него, Господи да се спаси, дълги години това нещо. И той постоянно, колкото повече тя се моли, той вместо да стане по-добър, става още по-голям звяр. И като се прибира вечер вкъщи, заплашва я, гони, говори хули, псувни, псува я с най-гносните мърсоти. Ако има такива сестри псувани, спокойно, Господ ви обича, така че това не е този човек, това е Сатана в момента. И какво се случва? Един ден той казва следното, било неделя сутрин. Тук в Пирдоп, истински случай. Това семейство, аз бях на службата, когато те излезаха и го разказах този случай с подробности в София, в Божия църква. И той и казва така. Сега, отивам на лов. И, когато се върна, искам да си се отрекла от всякакъв бог. Казва на жена си. Ако ти не го направиш това нещо, значи той представи си какъв е полуидиот е бил въпросният човек, тогава, всяко се случва, после ще разберете. Ако ти не го направиш това нещо, аз ще те убия днес. И тя няма къде да отиде, естествено. И където и да открие, в крайна сметка е заплашен. И той бил ловджия и той даже и казал как. Аз ще убия с ловджийската пушка и ще я дам, ще сложа в ръцете ти и ще кажа, че ти си самоубила, защото си превъртяла, че си станала вярваща и край. И полицията, той понеже бил влиятелен, тая остяла да му повярва на него. Така си мислил човека. Да, обаче не. Когато Бог е с нас, нещата са различни. И тя сега решава, понеже той е заплашва и това ще е последния ден явно в живота, тя коленичи вкъщи цял ден на молитва. И се моли за него. Господи, срещни го, посети го. Цял ден се моли жената. И тогава нямаше телефони, работи, никаква връзка. Той си отишъл на лов човека, взел си кучето, заредил патрони и обикаля там средногорските планини, там средна, как се каже, средна гора тази планина. Да. И стреля, буф, буф, насам на там, нещо мръдни, той стреля, да ловува. И изведнъж минава една лисица, истинска, голяма, и той иска, ей, тази лисица ще я отрепа и ще й продам кожата, ще стане много богат сега. На времето лисичите кожи бяха наистина доста скъпо нещо. Само Людмила Живкова имаше тук на мен, всички други с курки такива, нямаше кожи. Така беше наистина, който си спомняш тогава, както и да е. И тогава това беше, една кожа така струваше 1000 лева. Даже аз имах един познат кожар на един мой приятел баща му. Той страшен бизнес разви на Витушка на 200 метра, такъв кожарски с такива лисици. И беше така много, много запален човека, както и да е. И той сега се премерва в лисицата и я стреля веднъж и я оцелва. Обаче не може да я убие. И тя почнала да се гърчи горката, защото откъде да знае животно, че някой го цели. Мята се гърчи се, но край е силно ранена, тече кръв. Отива той с кучето при нея и я гледа сега и се чуди сега, ако е стреля, още един път толкова близо, те ще надупчи кожата и бизнеса замина, нали? Свърши бизнеса, не мога да я продаде. Мислил какво да прави и си казва, чакай сега ще удара с приклада, с пушката наобратно. Белким да я зашемате малко така и после ще отрова, ще убия. Истински случай, човека го разказа, нали, плачейки. И в момента, в който я удря със всичка сила, пушката гръмва втори път, но в корема му. Истински случай. Защото има лош един патрон и го оцелва с една голяма дупка. Тези патрони са с шми и разкъсват всичко. И той пада в несвяз и край. Кучето до него няма никой. Кучето почнало да джавка да вие. GSM и такива работи няма. Жената вкъщи на молитва и се моли последния и ден там чака тя. Даже като ви дойдат такива заплахи за последния ден, не вярвайте, това ви е първия ден. И минава 6 часа, не се прибрал 8, 10, не се прибира цяла нощ. Тя се притеснила. И чак на сутринта някакви чули овчари минавали, чули, че джавка някакво куче, отиват, гледа го, той е целият в рани, вече ни жив ни е умрял.
Натварват го, извикват там първо на някаква каруца, за да го изкарат от полето, после с кола, закарват го в болницата. Операции, страшни месеци в болници, но жив. И накрая вече, когато излиза жив и здрав, защит от всякъде, и човека се покаял, повярвал в Господа и ходят от църква на църква и разказа този случай. И... Чакай, че я се вълнувам. И човека вика, толкова съм е бил тъжна, толкова много съм е бил, но Бог ме срещна и той беше станал такъв кротък човек, добри човек, заедно цялото семейство. И така, ще си говорим, брати и стрима, още да ви говорим тук за, за Яков. Айде, това ще ви го прочета и ще се молим, защото времето ни напредва.